Най-въздействащият проект отворено за ОПААН на стойност 19 000 лева. Финансиран чрез сдружение с нестопанска цел, местна инициативна група Гълъбово ОПААН Симеоновград на фондация Ателие 1 за култура и изкуство по програма за развитие на селските райони 2014-2020 година чрез Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Подмярка 7.1 на територията на местна инициативна група Гълъбово, ОПААН ни обединява от стратегията за водено от общностите местно развитие на сдружение с нестопанска цел, местна инициативна група Гълъбово ОПААН. Реализираното проектно предложение, отворено за ОПААН, целеше да насърчи включването на местното население в общи инициативи за съхраняване и популяризиране на местното културно, историческо и природно наследство в община ОПААН, чрез организиране и провеждане на месец на културно, историческо и природно наследство в община ОПААН под мотото «Моят роден край». Организиране на творчески арт, работилнички и детски арт празник с изложба. Известният старозагорски художник Светлозар Недев организира и проведе за средно училище Христо Ботев, село ОПААН месец на културно, историческо и природно наследство в община ОПААН под мотото «Моят роден край». В рамките на месеца се проведоха 4 творчески работилници, в които децата опознаха миналото си, природните дадености, фолклорните традиции, обичаи и носи на региона и ги претвориха и съхраниха в картини, детски арт празник с изложба на произведенията на децата, отразяващи културно, историческото наследство, традициите и обичаите в община ОПААН. Проектът е приоритет и лидер и в нашата стратегия, защото децата и тяхното развитие са приоритет на обществото и местна инициативна група ще работи в техен интерес. Децата винаги и традиционно са в центъра на българските ценности. Това за начало не е малко, но следват още действия от наша страна, това е фундаментът, който възнамеряваме да надградим. С реализацията на проектното предложение и усвояване на различни техники за рисуване. Опознаване на богатството на местното културно, историческо и природно наследство се изградиха и положителни взаимоотношения с връстници и социални умения, насърчени чрез игра и забавление. Местна инициативна група Гълъбово ОПААН Симеоновград благодари на всички, които с труда и ентусиазма си допринесоха за този успех, плод на общите ни усилия и сътрудничество, което е залог и за бъдещи успехи.